тате, аз се качих отгоре на някакво дърво, което е супер страшно. Има тук язовир за тебе, тате. Ето, цял язовир за теб има. Там са мама и другите. Ужасно страшно е, тате. Ще чудиш по какво се е качила, тате, по този мост. Това, тате, ще ти покажа. Няма друго какво. Готово. И си започвам да преминавам. Иначе е красива гледка. Между другото, аз съм в Ракитово. Сега трябва да се кача и там горе. Леко